Приятели, всеки един от нас в определен момент от нашия живот е достигнал до вярата. И ако ние мислим, че ние сме намерили Христос, то по-скоро, макар и така да изглежда, всъщност Христос е този, който ни търси всеки един от нас. Но всеки един от нас е достигнал до вярата не само с собствени усилия. Малцина са тези, които сами, така да се каже, са се самодовели до Христос, четейки Библията или гледайки нещо онлайн. В повечето случаи е имало друг човек, който ни е разказал за първи път нещо за Бог, нещо за вярата и ни е насочил в тая посока. И можете ли да си помислите сега за момент, кой е този човек във вашия живот? Кой човек за първи път ви е казал нещо за вярата? Може да не е бил точно този, който ви е довел до момента на спасение или по-скоро да приемете Христос или да направите изповед на вяра, но винаги в живота на всеки един от нас може, примерно за младежите, това да са родителите. В моя случай беше моя съученик, който за първи път така ми говори за вярата в английската гимназия, където учат тези младежи кандидат-кръщелници в английската гимназия. Бях по-малък и от тях, когато мой съученик ми разказа за вярата и така ме насочи по пътя към Бога. Точно това, такъв епизод днес ще прочетем и докато прочета този текст, днес започваме една серия от беседи върху Евангелието от Йоан, но ще го четеме и изследователски. Вие сте го чели много пъти, познавате го, знаете всички изявления на Христос. Аз съм записани в Евангелието, аз съм пътя, истината и живота, аз съм възкресението, аз съм светлината, аз съм хляба, има още, ще си ги откриете в Евангелието. Но Евангелието от Йоан е едно много интересна книга в Библията, за която богословите казват, че е като морето. В морето може да влезе и малко детенце и на брега и да се къпе, а може и най-опитният водолаз да отиде да се гмурне в най-дълбокото и да открива нови неща. Това е Евангелието от Йоан. И Евангелието от Йоан, очевидно е написано от свети Йоан Богослов. Ще започнем да четем епизоди от всяка една глава и да търсим заедно момента на така нареченото духовно ученичество. Как взаимоотношенията между апостолите, как вярата всъщност се приема в общност, чрез приятели, как човек расте във вярата чрез приятели, в общност и как човек предава вярата на други чрез приятели и в общност. Вчера, докато обикаляхме по планините, освен най-различни разговори за планини, за птички и за цветя, ние си говорихме и някои богословски теми и аз споделих една сентенция на латински на един богослов, учител на църквата Тертулиан от II век, който казва, готови ли сте? Унус християнус, нулус християнус. Един християнин не е християнин. Християнството се изповядва в общност. И нека, след като сме сложили вече тия изследователските очила, които ще търсим общността, ще търсим взаимоотношенията, приятелството, да прочетеме нашия текст. Той се намира в първата глава на Евангелието от Йоан, от 35 до 51 стих. Четеме Йоан 35 до 51, първа глава. На следващия ден Йоан пак стоеше с двама от учениците си и като видя Исус, когато минаваше, каза: ето Божия агнец. И двамата ученици го чуха да говори така и отидоха след Исус. А Исус, като се обърна и видя, че идват след него, ги попита: какво търсите? А те му казаха: Рави, което значи учителю. Къде живееш? Каза им: елате и ще видите. И така дойдоха и видяха къде живее. И този ден останаха при него.
Беше около 10-тия час. Един от двамата, които чуха от Йоан за него и го последваха, беше Андрей, брат на Симон Петър. Той първо намери своя брат Симон и му каза: намерихме Месия, което значи Христос. Като го заведе при Исус, той се вгледа в него и каза: ти си Симон, син на Йона, ти ще се наричаш Кифа, което значи Петър. На другия ден Исус реши да отиде в Галилея и намери Филип и му казва: ела след мен. А Филип беше от Вицаида, от града на Андрей и Петър. Филип намери Натанаил и му каза: намерихме онзи, за когото писа Моисей в закона и за когото писаха пророците, Исус, Йосифовия син, който е от Назарет. Натанаил му каза: от Назарет може ли да излезе нещо добро? Филип му отвърна: ела и виж. Исус видя Натанаил да идва към него и каза за него: ето истински израелтянин, у когото няма лукавство. Натанаил го попита: откъде ме познаваш? Исус му отговори: преди да те повика Филип, те видях, когато беше под смокинята. Натанаил му каза: учителю, ти си Божия син, ти си Израилевият цар. Исус му отговори: понеже ти казах, видях те под смокинята, за това ли вярваш? Повече от това ще видиш. И му каза: истина, истина ви казвам, от сега ще виждате небето отворено и Божиите ангели да се възкачват и слизат на човешкия син. Амин. Боже, дай ни мъдрост върху това слово, да го разбираме и да го приемем. Амин. Приятели, Евангелието от Йоан е една от любимите ми книги в Библията, но не само на мен, а и на много други хора, защото Йоан, за разлика от другите трима автори на Евангелия, така наречените евангелисти, пише своето Евангелие по много конкретен повод. Една малка общност близо до Ефес са имали проблем да разберат: наистина ли Исус от Назарет е Христос, Божия син? И всяка случка в Евангелието на Йоан има едно и също заключение. Този Исус от Назарет, той наистина е Божия син. Това е случката и тук, и по-късно в Кана Галилейска, и с Самарянката. И цялото Евангелие е написано като един сборник от къси разкази, където автора е подбирал епизоди и всеки епизод ни насочва към идеята, че Исус е Христос. Самия Йоан дава отговор на въпроса защо е написал това Евангелие. Миналата неделя го споменахме. В 20 глава, 30 и 31 стих се казва следното: а Исус извърши пред учениците още много други знамения, които не са описани в тая книга. А това бе написано, за да повярвате, че Исус е Христос, Божия син, и като вярвате, да имате живот в Неговото име. Това е целта на това Евангелие. То е написано в края на първи век. Автора Йоан Богослов е единственият от 12-те апостоли, който умира от естествена смърт на пределна възраст. Всички други загиват мъченически. Той нарича себе си в това Евангелие ученикът, когото Исус обичаше. Много често, не много често, има няколко места в Евангелието, където се споменава и още един ученик, но не се споменава неговото име. Някои богослови и следователи казват дали пък това не е самия Йоан. В случая Андрей е бил с още един ученик на Йоан Кръстител. Между другото в 35 стих, където се казва на следващия ден Йоан. Това не е Йоан автора на Евангелието. Не е Йоан Златоуст. Това е Йоан Кръстител. Това е Йоан Кръстител, да не се подвеждаме. Но ето и двама ученици го чуха да говори така, който казва: ето Божия агнец. Единия е назован по име Андрей, от другия не е назован. Възможно ли е да е бил младия Йоан, който по-късно записва тази история като Евангелие? Аз мисля, че е възможно, защото
той описва в детайли диалога, точно какво се е случило, като човек, който е бил там, който го е преживял. И това е важно за нас сега, когато минем така по текста, да откроим някои важни моменти. Помнете, търсим принципи на духовното ученичество, принципи на приятелството и на взаимоотношенията като ключ към разпознаване на Христос, приемане на вярата и израстване във вярата. Това е много важно. Андрей и другия ученик, те са разпознали Христос, защото някой друг им го е показал. Това е самия Йоан Кръстител, който го е познавал. Ето, казва, Божия агнец. И двамата тръгнаха след Исус. А Исус се обърна, че видя ги, че идват след него и ги попита, какво търсите? Какво търсите? Но малко да си една крачка назад и да си представим ситуацията. Йоан Кръстител с двама свои ученици и минава Исус Христос. И той казва, ето, Божий агнец. И им го показва. Къде днес ние с вас можем да видим Спасителя? Къде днес ние с вас можем да видим Исус Христос? Може да отидете в някой православен храм и да се вгледате в иконите и да кажете, ето го Божия агнец, ето го Исус. И да го посочите. Къде на друго място? Приятели, Исус може да бъде видян и познат в Писанието, в Логоса, в Словото. В самото начало на самото Евангелие се казва, в началото бе Словото и Словото беше от Бога и Словото беше Бог. Когато ние четем Библията, ние всъщност се срещаме с Христос. Аз се срещнах с Христос през страниците на Евангелието от Йоан, през погледа на младия Йоан, който е вървял заедно с Христос и през неговите очи аз видях възкръсналия Христос, когато съм бил ученик. Евангелието може да бъде, Христос може да бъде видян и в петото Евангелие. Казва един богослов, ама чакай, те не са ли 4? Ти да нямаш предвид някое, пасторе, тук апокрифно издание да ни предлагаш. Кои са Евангелията? Матей, Марк, Лука, Йоан и християнския живот. И казва, много хора никога не прочитат първите 4, прочитат само християнския живот. Сега въпросът е, може ли Христос да бъде видян във вашия живот? Може ли Христос да бъде видян в моя живот? Можем ли да кажем като апостол Павел, който казва, подражавайте на мен, като подражавате на мен, ще подражавате на Христос. Ето това е голямото предизвикателство. Христос може да бъде видян в събранието на вярващите хора. Събранието на вярващите хора е там, където действа Святия Дух, там, където Бог се изявява. Това е мисъл пък на Ириней Лионски, много втори век учител на църквата, който е ученик на Игнатий Богоносец, който е ученик на Поликарп Смирненски, който пък е ученик на Йоан Богослов. Един текст има в Евангелието от Матей, който много често е използван неправилно и е цитиран неправилно. Цитиране много често по темата за молитвата. Ето, молитвата, дето 2 или 3 са събрани в моето име, там съм и аз посред тях. И казват, ето, дайте да се помолиме, ние сме събрани. Но ако прочетете 18 глава на Евангелието от Матей, ще видите всъщност, че контекста не е само молитвата, дори не е главната тема, а контекстът е авторитета на църквата. Ако човек има проблем с друг човек, казва, ето, ако съгреши брат ти спрямо теб, иди покажи вината му между теб и него насаме. И ако те послуша, спечелил си брат си. Ако не те послуша, вземи със себе си още 1 или 2 и от устата на 2 или 3 свидетели да се потвърди всяка дума. Виждате ли, идеята за 2 или 3 свидетели дава достоверност на посланието. И ако не послуша тях, кажи това на църквата. И ако не послуша църквата, нека бъде за теб езичник и бирник. И само няколко стиха по-надолу казва, защото 2 или 3, където 2 или 3 са събрали в мое име, там съм и аз посред тях. Всъщност, приятели, не казвам, че не е вярно това, ако сме се събрали 2 или 3 за молитва, че не може да се използва този текст, но темата, основната идея на текста е друга. Когато ние сме събрани в името на Христос, Христос е сред нас.
И ако човек иска да види къде е Христос, трябва да участва в събранието на вярващите хора. Спомнете си за Тома неверник, за който говорихме миналата неделя. Той разпозна възкръсналия Христос, когато апостолите заедно му казаха: видяхме Спасителя. А не го беше разпознал преди това, защото не беше в събранието на вярващите хора, където Христос се изявява. Разбира се, Бог може да бъде видян и в творението, сред природата. Затова, когато се ходи на планина, много често се отваря много лесно духовен разговор, защото е много трудно човек да не вярва в Бога, когато гледа красотата на природата. От това отново апостол Павел казва: човеците остават без извинение, когато виждат творението, това, което Бог е създал. Но в нашия случай, именно един, който познава Христос, може да покаже Христос на този, който не го познава. Ето ви един хубав принцип. Само човек, който познава Христос, може да изяви Христос на друг, който не го познава. Йоан Кръстител го познаваше. След това видим какво се случва с Андрей и с Петър. Въпросът, който тук и трябва да имаме картинка с двата въпроса, двете фрази на Христос. Така. Къде можем да видим, т.е. какво търсите? След като видяхме къде можем да видим Христос, Христос се обръща, Исус се обръща и казва: какво търсите? Какво търсите? Това, приятели, е въпрос, който аз вярвам, че Бог задава на всеки един от нас и днес. Какво търсите? Защо дойдохте днес тук? Да видите колко е хубав пастора. Със сигурност не сте дошли за това. Да се видите с приятели. Няма нищо лошо. Да посвирим, да попеем. Също няма нищо лошо. Но истинската причина ние да сме дошли тук да се срещнем с Бога. Да видим Исус. Какво търсите? Днешният човек, Христос, ни задава този въпрос и днес. Какво търсите? Какво търсим от вярата? Ползи, облаги, удоволствия, просперитет, свобода, мъдрост. Няма нищо лошо в всички тези неща, но верният отговор е взаимоотношение с живия Бог. Търсим Исус. Търсим Христос. За това сме дошли. И тогава те му казват: Рави, което значи учителю, къде живееш? Обърнете внимание, много често в Новия Завет Христос е наричан Рави. Няма нито един случай, покажете ми, ако го намерите, Христос някой да се обърне към него с дърводелецо. Казват, Христос е бил дърводелец. Има един единствен текст, който дава косвено основание. Казва: онзи синът на дърводелеца. Но ако баща му е бил дърводелец, не е задължително и той да е дърводелец. Напротив, насякъде в Евангелието, с всички Евангелия, Христос е наричан Рави, учителю. Дори в Лука 4 глава се казва: и влезе в синагогата по обичая си и взе да чете. Само равините са можели това да го правят. Къде живееш? И той казва: елате и ще видите. Това да поканите някой в дома си, особено в еврейската култура, е израз на приятелство, на доверие и на близост. Аз имах един приятел в английската гимназия, евреин. Йосиф. Викахме му Йоши. От него съм научил някои хватки на китарата, които до днешен ги използвам. Бяхме приятели. Мина време преди Йожи, да ме покани един ден от тях. И за мен това беше голяма радост. Отивам, да посвириме заедно, обаче от тях. До сега бяхме свирили по пейки, по междучасията, по градинки. И затова и онзи текст в Откровението на Йоан, където се казва: ето аз стоя на вратата и хлопам, ако някой чуе гласа ми и отвори, ще вляза и ще вечерям с него. Споделя трапеза. Израз на близост и на приятелство. Знаете ли колко така в днешното общество ние сме изгубили тая идея да поканим някой вкъщи? Притесняваме се, че може да не е подредено, че ни е малка къщата и така нататък. Но всъщност да поканиш някой вкъщи е израз на, не само на гостоприемство, на добро на добра култура и добро възпитание, а е израз на приятелство.
да поканиш някой вкъщи или ти да бъдеш поканен да отидеш на някой на гости. Означава да споделиш живота с този човек. Така, приятели, Христос можеше да им каже, аз живея, примерно, в Младост 1. Или живея в Назарет. Можеше да им отговори съвсем буквално, но той казва, елате и ще видите. Тоест, споделянето, ето казва, и този ден останаха при него. Беше около 10-тия час. Знаете, в Библията, като срещнете примерно 6-тия час, това е днешно 12 часа по обяд. Добавят още 6. 9-тия час е 3. 10-тия час е 4 следобед. Тоест, те останаха почти целия ден заедно с Христос. И още същия ден, Андрей намира брат си. Толкова е бил впечатлен от времето прекарано с Христос, че намира брат същия ден. Не казва на следващия. Следващия стих казва на следващия ден. Още същия ден, вечерта, отива Андрей при Симон Петър и му казва, намери своя брат и му казва, намерихме Месия, което значи Христос. Не каза, намерихме един учител, намерихме един равин. Не, намерихме Месия. Виждате ли разликата, промяната в вече първото обращение е учителю. Но вече казва след това, намерихме Месия, намерихме Христос. След първоначалната среща с Христос, човек, Андрей в случая, наистина е разпознал Спасителя, разпознал е Христос. И така, за нас това е изключително важно. Християнството, приятели, не се учи от събиране на информация. Не се учи от презентации. Не се учи от попълнете в празните полета. Християнството се учи, се предава чрез живота, чрез споделения живот. Точно това е идеята. Покани ги там, където той живееше. Един учител на църквата, монах Исак Сирин, имаме картинка с негов цитат, казва следното нещо, 7 век от Сирия. Както външните телесните чувства не се нуждаят от обучение, за да усещат съприкосновението с околните вещи, а всяко чувство естествено усеща срещата с него вещ. Нещо подобно представлява и съзерцанията на духовното. Умът, прозиращ в съкровените тайни на духа, съзерцава славата Христова и не пита, и не учи, но се наслаждава на страшните тайни на новия мир. В пълна съразмерност с пламенността на вярата и надеждата в Христа. Той говори за познанието на Бога. Познанието, както с сетивата можем да разпознаем различните вещи, така с духовните сетива можем да разпознаем Бога. Бог се познава духовно. Разбира се, важно е да имаме информация, но информацията сама по себе си не е достатъчна. Важно е преживяването, важно е духовния опит. Затова вярата се предава от човек. Книгата помага, но вярата се предава от човек. Спомням си миналата година на конференция в Богословски факултет, когато представяхме нашата книга Азбука на вярата, стана един професор, така да бъде контра, и казва, защо наричате тази книга православна, като тя е написана от англикански свещеник. И колегата доцент Нушев започна да обяснява, говори дълго и пространно, както могат университетските преподаватели, но не така заобикаляше отговори. И професор обаче, той е много така остър ум. Стана и каза, вие добре говорихте, казва доцент Нушев, колега, обаче не дадахте отговор на моя въпрос. И аз също се опитах, и това, което му казах, че аз съм учил Библията в училище. В училище ни преподаваха по старобългарска литература Библията. Библията! Какво по-православно от Библията? Обаче аз не станах вярващ. Не станах вярващ, защото учителката не беше вярваща. А по-късно вярата я приех от друг човек, който той самия беше вярващ. И когато той ми разказва Библията, е съвсем различно. Аз приех вярата от човек, който има вяра. Библията беше само духовната храна, беше способа. Човек приема вярата от друг човек. Вярата се предава, не се преподава. Това е и по темата за
да има ли или да няма предмет религия в училище. Не е лошо да има такъв предмет, но той може да бъде общо образователен. Не може преподавател, който самия той може да не е вярващ, да предаде вяра. Не може да предадеш нещо, което ти самия нямаш. Както казва един известен български музикант, Иван Лечев, китарист, каза, той използва картината за тенджерата. Не може, казва, да извадиш нещо от тенджерата, което не си сложил там. Не можеш да предадеш нещо, което ти самия нямаш. Така вярата може да предадеш информация, но не и вяра. В случая точно това виждаме. Андрей, след като е приел вярата от личната среща с Христос, отива и намира брат си, Симон Петър. И точно това, приятели, е в смисъла и на нашия християнски живот. Смисъл на нашия християнски живот е да познаем Бога. Да познаваме Бога. Самите ние да бъдем променени от това познание, да бъдем обожени, както се казва в православното богословие. Да се уподобим на Христос, да се изобрази Христос в нас, като характер, като разбиране. Това казва и апостол Павел на ефесяните, когато им пише в 4 глава, това е записано, за смисъла въобще на служението в църквата, смисъла на това, че ние се събираме. Ето, вижте какво казва. Той даде едни да бъдат апостоли, други пророци, други благовестители, други пастири, учители, с цел да се усъвършенстват светиите, за делото на служението, за съзиждането на Христовото тяло. Докато всички достигнем в единство на вярата и обърнете внимание и на познаването на Божия Син. Пълнолетно мъжество в мярката на ръста на Христовата пълнота. Това е смисъла на нашия християнски живот, познаването на Бога. Така, след като Андрей е познал Бога, намира своя брат и го, обърнете внимание, 42 стих, и го заведе при Исус. Ние не можем да вменим вяра на някой. Ние не можем да накараме някой друг човек да вярва. Това, което ние можем да направим, е да го заведем при Исус. Да му покажем Христос. Да му разкажем, да му покажем с живота. Да му покажем Христос в Библията. И вече този човек сам трябва да достигне до убеждението, след личната среща с Христос. И ето Христос се вгледа в него, 42 стих. Ти си Симон, син на Йона, ти ще се наричаш Кифа, което значи Петър. Ние можем само да заведем човека до Христос, но не можем да го накараме да бъде вярващ. Ето ви отново пак по темата за религия в училище. Можем децата да им покажем Христос, но не можем да ги накараме на сила да вярват. Това е личен момент. Това е субективно възприятие. Така, по-нататък, какво се случва? Търсиме взаимоотношенията. На другия ден Исус реши да отиде в Галилея и намери Филип. И му казва, ела след мен. Това е онзи Филип, дякон Филип, благовестителя. А Филип беше от Вицаида, от града на Андрей и Петър. Сега много интересно тук. Къде се случват тия събития? Най-вероятно в Капернаум. Имаме една картинка показва Галилейското езеро, къде е Капернаум, къде е Вицаида. Йоанн умишлено е сложил тая бележка, че Филип е от града на Андрей и Петър, били са земляци. Днес, като срещнете някой, откъде си, ако горе-долу така съвпада региона, ние сме земляци с тебе. Ако още малко поговорите, може да дадете, особено ако се срещнете в чужбина. Значи, до първи братовчеди се стига. Така, преди време пътувах в влака за Лондон с един човек, седнах, мислех, че е чужденец. Но си отворих така като Боян, само че не въведение в Стария Завет, Библията си отворих. Отворихме дума, бивш полицай от Пазарджик. Леле, до Лондон, така си разговори. Намерихме общи познати. Станахме приятели. Почти роднини. Просто в влака седнахме един до друг. Някъде в Англия. Така показва Филип, той е земляк на Андрей и Петър. Те се познават. Най-вероятно са се познавали. Виждате ли тук сега общността, приятелството? Колко е важно, когато този, който е повярвал в Бога, има свои приятели и чрез тях и други достигат до вярата.
в английската гимназия, бяхме една групичка, един повярва, след него втори, сам кой беше точно Андрей, Петър, кой Филип, кой Натанаил, не знам, като последователност, но в един момент бяхме няколко човека, младежи, които вярвахме в Бога. И всеки ден след училище, аз знам и че и вие така правите, всеки ден след училище по 2 часа изучавахме Библията. Там в парка Заимов сядаме, взимаме си библите, тефтерите, знам, че и вие така правите, тия младежи съвременните, и изучавахме по 2 часа, беше ни удоволствие. Беше ни просто като все едно хапвате медена пита. И всеки ден, с тия хора съм приятел до ден днешен. До ден днешен. Повече от, няма да казвам колко години. Та, Филип, който е градски на Андрей и Петър, отиде и намери Натанаил. И му казва, намерихме онзи, за когото писа Моисей в закона и за когото писаха пророците. Исус, Йосифовия син, който е от Назарет. Вижте точно какво казва Филип. Намерихме онзи, за който писа Моисей. Намерихме онзи, който е предсказан в Библията. Той използва, ето ви, хубав съвет за нас. Използва авторитета на Писанието. Когато ние споделяме нашата вяра и искаме да насочим някой към Христос, не е нужно да навлизаме в апологетика за старата и новата земя, за въглерод 19, имало ли е прах, не е имало ли прах, къде са намерили едни кости и така нататък. Не е нужно. Може да ги изчетете тия работи, но не е нужно. Важното е да отворите авторитета на Писанието. Прочетете нещо от Библията. Прочетете нещо от Евангелието от Йоан. Покажете Христос, който е изпълнен и описан в Писанието. Малко по-нататък в самото Евангелие на Йоан, в 5 глава, 39 стих, сам Христос казва, вие изследвате Писанията, понеже мислите, че в тях имате вечен живот и те са, които свидетелстват за мен. Сам той казва, четете Писанията и те свидетелстват, те разказват за Исус, за Месия и в Стария Завет, и в Новия. Другата неделя, като направим по-общия така преглед на Библията, ще видим точно този момент, че и в Стария Завет, и в Новия се говори, главната тема е Христос. Действително, Писанията изпълняват. И това е един хубав принцип за нас. И сега да видим отговора на Натанаил. Той му каза, от Назарет може ли да произлезе нещо добро? Филип му отвърна, ела и виж. Приятели, аз съм срещал най-различни коментари, аргументи против вярата. Не бил живял Христос, това са измислици и така нататък. Не е нужно да влизаме в обяснителен режим или да се превръщаме в адвокати на Господ. Ние да адвокатстваме от името на Господ. Единственото, което трябва да направим е това, което направи Филип. Ела и виж. Отвори и прочети. Отвори и прочети. Има такъв подход. Седнеме заедно да четеме Евангелието от Йоан. С хора, които не вярват. Ела и виж. Бях чел за този подход в едни дебели книги на мисионерски организации и като отидох във военното училище, викаме, сега тук, почвам сега, четеме Евангелието от Йоан. И намерих 2 ентусиасти. От старшината взех една маса, защото нямахме право на маса. Една маса, намерих 2 стола, от 2 тухли си купих една кружка и произведох електричество. Сложих една кружка, завъртях между 2 тухли, нощна лампичка. И в средата на масата светна. И поканих 2 ентусиасти да отвориме Библията, ела и виж, и да четеме Евангелието на Йоан. Четохме 1-2 пъти и няколко през седмицата. Те река, че повярваха и двамата. Аз се очудих. Гледай какво нещо. И викаме Ротния. Стоевски вика, ти си някакъв вербовчик. Събираш и им четеш от Библията. Ти вика, пастор ли си? Не съм пастор. И от тогава Ротния взе да ми вика пастора. Всички ми викат пастора. Но, ела и виж, тия хора, един е със сигурност, за другия не съм го виждал отдавна, но един е със сигурност е дълбоко вярващ човек. Действително, приятели, работи. Отваряте Евангелието от Йоан, каните някой, почвате да четете, те имат въпроси, спорове, обаче в един момент
Тия хора повярваха. И така, Натанаил казва, може ли от Назарет да излезе нещо добро? Елай, виж. Исус, като видя Натанаил, да идва към него, му каза, ето един истински израелтянин, на когото няма лукавство. Той е малко като Тома е бил, така, каквото мисли, това и говори. Даже някой често първо говори, после мисли. Натанаил го попита, откъде ме познаваш? Исус му отговори, преди да те повика Филип, те видях, когато беше под смокинята. Приятели, това е много важно за всеки един от нас. Бог ни познава всеки един от нас. Бог ни е познава преди да сме повярвали. Бог ни познава след като сме повярвали. Бог знае какво е станало вчера, Бог знае какво ще стане днес, Бог знае какво ще стане утре. Това е елемент или част от характеристиката на божествеността на Христос е Божието всезнание. Бог знае. Аз не знам, но Бог знае. Бог познава човека. Бог знае какво има вътре в човека. И ето казва, и Натанаил, след като е убеден, казва, учителю, ти си Божия син, ти си Израилевия цар. Разпознава, че не само е учител, но е Божия син и Израилевия цар. Така, приятели, повечето хора, с които се срещнете и говорите, ще кажат, да, Исус, той е казал умни работи и пише за него в Библията и така нататък. Нашите сънародници мюсюлмани, да, той е голям учител, пророк, но не казва, че е Господ. Голяма е разликата. И много хора биха лесно приели Христос като учител, като гуру, като някой, който е казал мъдри неща, мъдрец, но не като Господ, но не като Божий син. Защото това, ако го признаеш, то носи със себе си последствия. И тия последствия са или го приемаш, или го отхвърляш. Ако го приемеш, ставаш Божие дете, Божие чадо. Придобиваш божествени привилегии. Ако го отхвърлиш, сам избираш съдбата си, която е много неприятна. Но Натанаил избра добрата посока. Каза, ти си Божия син, ти си Израилевия цар. И тук Христос му отговаря. Защото ти казах, видяхте под смокинята, за това ли вярваш? Повече от това ще видиш. И тук използва една метафора, 51 стих, която ние, ако не познаваме цялата Библия, няма как да я разберем. Истина ви казвам, от сега ще видите небето отворено и Божиите ангели да се възкачват и да слизат на човешкия син. Небето отворено и Божиите ангели да се възкачват и да слизат. Това е една препратка, приятели. Христос прави една препратка към Битие, 28 глава. Ето вижте, че Библията обяснява сама себе си. Това е един от важните принципи, когато я четем. Битие, 28 глава отваряме. Това е историята с Яков и срещата му с Бога. И четеме 12 стих, където се казва: Яков сънува стълба, изправена на земята, чието връх стигаше до небето и Божиите ангели се качваха и слизаха по нея. Не само метафора, но една картина, която показва Божието действие. Христос му казва, ако си повярвал, ще видиш Божието действие в твоя живот. Ще видиш свръхестественото. Вчера с този нов приятел, с който пътувахме, ходихме по планината, си говорихме за това, че когато човек не се моли, нищо не се случва. Когато започне да се моли, започва да стават случайности. Всъщност един приятел, с който пътувахме с мотора 2 дена по-рано, си го говорихме това, който го поканих да дойде заедно с мен на една среща с вярващи хора в Панагюрище, и той дойде човека и си говорихме за това. Когато човек му се отворят очите и се роди вяра в него, започва да вижда Божието действие. Започва да вижда Божиите ангели, как се качват и как слизат и се качват. Започва да вижда Божието свръхестествено действие в своя живот. И така, приятели, да видиш Христос означава да преживееш среща с Христос, означава да имаш среща с свръхестественото. Един ми казва, ти знаеш ли, че аз вярвам, че Бог ние сме създадени не сме произлезли от маймуната, ние сме произлезли от извънземните. Извънземните са ни създали. Викам, знаеш, приятели, аз също го вярвам. Бог е извънземен. Той е извън земята. Той е извън нашите измерения. Не можем да си го обясним.
В този смисъл, да, и аз така вярвам, че ние сме създадени, но да вярваш в Христос означава да видиш свръхестественото, да го преживяваш в своя живот. И не трябва да губиме вяра за това. Така, приятели, можем да кажем, че колко е важно ние да познаваме Бога, всеки един от нас да показва Христос на нашите близки и приятели, да използваме Писанието като авторитет, както Филип го използва, да използваме онова, което ние сме преживели, за да го споделим с другите и да не забравяме, че човек приема вярата от друг човек, приема вярата в общност, предава вярата в общност, расте във вярата чрез общност. И се радвам, че ние заедно с вас вървим по пътя към Бога. Бог да ни благослови.